Братче и сестриче. Текст Венета Кохарова. Автор музика, изпълнение Вероника. Моята сестричка не иска самичка на маса да сяда, да си яде обяда. А аз, нали съм батко, приканвам я кротко. Гребвам с лъжичката, слагам и в устичката. После ядем плодове, за здравето ни е добре. Вечер песнички пея, така растем двама с нея. За много години, честита нова година на цялото семейство. Ради, Надя, Дани и Юлето от баба Вера. За много години